Какво мислите за Ники Мартинов? Какво мислим за Ники Мартинов? Сървайвъра. Не одобряваме само неговата постъпка за това, че си е кръстил кучето Манго, само заради това, че мрази циганите. Моника допълва и ние четем тук Футбол, бахтякото. Това е за Япония. тая. Пази сама. Тук има още за футбола. За другото, Дани, виж, че аз мога да уча колкото искам за футбол, така че не ме качкове. Има още една книга. И още една за Испания. За Германия, ма! Германия, не. Ти ще повече от мен. Добре, видеото е за Ники Мартинов. И той е епично ме дрази това, че да речем мрази чалгата. В смисъл и аз не харесвам чалгата като стилмузика, но нямам нищо против към нея, той буквално я мрази, така че айде спирай го. Да, той я обижда Бони, защото е идиот. Нали? Не готин! Готи, нали Survivor, че...